Държавното първенство за момчета и момичета до 11 и до 14 години бе организирано от Варненския клуб Млади стрелци и се проведе на открито на спортен комплекс Локомотив. Старозагорският клуб за горски стрелец участва с петима състезатели в стил Рекърв. При момчетата до 11 години бронзов медал завоива Борис Василев. На шампионата от името на Сторозагорския клуб участваха още Илица Червенкова, Симона Костадинова, Давид Динков, Любомир Камишев, треньор Станимир Андонов.